нашите. Остави кутията! Никой от нашите! Вижте се! Търсите! Абе, дай от кутията! Вая! Вая кутията! Срамота, бе! Срамота! Горе! Доле! Парикай, все, голубе! Давай, Кафето. Хайде, по-бързо да мият. Виждате. Хайде. Абе, не покажи пръст, мамето твоя! Стотка! Кай ме колата и да тръгне колата. Kako mu zvoni telefon? Kako mu zvoni telefon? Абе, маймуне да бе! Не е от Бумарово! Бумарово звони телефона, лej! Дентите како бега! Ајде одиме таму како... Како? Насилно така зимате кутијата, бе! Ajde сега, кажи нещо. И вие другите си. Друго едно. Що ми крива слънца? Како смете да смете? Дивай! Организирате, вака ли плачете? Вака? Кога да ви се извинам? Чекай, кога буташ? Кога буташ? Не ме чекай, аз луѓе што ми еме? Осте ги моля да се прават. Што? Значи јас ти кажам и ти слушаш. А? Ова е Не, ова не се заокружени. Тука бе не се заокружени, тие да се празни лични. Фала, значи, овие им помогнаа да ја изнесат кутијата тие. Чекай, бе, брат.